Здравейте, скъпи приятели! Здравейте! Вие сте с единственото предаване за животните? Не! Не за животните, а за тези, които ги гледат. Да, да, гледат ги, някой както ги гледат, така ги отстрелват. Не ги отстрелват, ловят ги. Аз ги учих за изпита, отстрелват се казва. Така де, както и де, здравейте, приятели на планината, на силните усещания, на здравословния начин на живот, на... Здравейте! Вие сте с единственото предаване за дивеч, риба и за истинските истории. На истинските мъже. За истинските мъже. На истинските мъже. На истинските предаването мъже. Се казва На Слука. А каква ще бъде Слуката? Сега ще видите. Днес в предаването На Слука очаквайте. Как открил лова на едър дивеч дружинката на село Добростан? Кое е по-добре? Да отстреляш дива свиня или вълк? Какви са оръжейните гордости на Бойко Терзиев и легендарния Дончо Цончев? Кой, какво, къде хвана на световното първенство по улов на пастърва с естествена стръв? Интервю с шампиона Масимилиано Коломбо специално за Канал 1 и На Слука. Как се оценяват ловните трофеи и защо е български световният рекорд за ловен трофей от дива свиня? Стягайте патрондашите, връзвайте куките, започваме и На Слука! Източно от Бачковската светообител на 28 км от Асеновград в диплите на Родопла планина се намира село Добростан. Когато ловната дружинка на село Добростан се събира за предстоящ лов, мегдана на селото оживява в ранни зори. Еми, разрясала ви го. От употреба. От употреба, да. Айде, На Слука! Ей, бе! Само така, искам да ви честита първия ловен излет и да ви пожелая през цялата година добра слука. И в началото на лова една хубава вест, всички горе-долу вече я знаем. Ловната площ на дружинката се увеличи и имаме достатъчно ловна площ, така че тази година ще може да ловуваме спокойно, а не както миналата година да сме по-свити. Преди започването на лова искам да ви кажа някои думи. Първо за мерките за безопасност. Пълнението и празненето на пушките искам да става само по време на самото място, когато сте на пост. Преди това не дейте ги пълнете. Когато идете на местото, огледайте се, трябва да знаете от двете страни кой ще ви бъде на пост, къде ще стои, никакво мърдане по постовете. Никой от вас да не стреля само на шум. Още е зашумено. Шумата ни е паднала. И някой да не се излъжи, да гърми само на шум, може да е викач, може да е куче, да не го направим изял. Така, 4 човека да може всичко да стане както трябва. На ръката вързано. По-стрегнато ще направя да ги изглъбиш. Единият ще ги води Колю на едното място. Колю къде? На Влачище? На Влачище. Добре. На Грамада? Данио на Грамада ще ги води. Този район са уникални както климата и релефа, така и растителния и животински свят. Статистиката сочи, че тук дните са слънчево греени и ясните нощи са най-много, а тези са силен вятър и мъгла най-малко. Зимата е мека, лятото прохладно. Гъстите иглолистни гори, покриващи билата, правят въздуха особено здравословен. Срещат се видове, които могат да бъдат видени само тук – орхидеи, родопски крем и теминуга, родопско лале и символът на Родопа планина – силиврякът, притежаващ способността да оживее дълго след като е бил изсушен.
От едрите бозайници се срещат елени, сърни, диви кози, прасета, мечки, лисици, а от хищниците с ценна кожа – златки и белки. Видове, които вече са рядкост за територията на Европа и представляват интерес както за природозащитниците, така и за ловците по душа. В иглолистния пояс са се запазили все още глухарът и лищарката, насекомоядните птици, горска дърволаска, трипръст кълвач, кръсточовката, различни видове пойни птици, общо над 200 представители на пернатия свят. Ами днеска направихме едно добро откриване на ловния сезон на едър дивите и хищници. Прасе не можахме да ударим, обаче, слава Богу, ударихме едно малко вълче. За мен това е по-голяма слука, отколкото да бяхме ударили 15 или 20 прасета. Тъй като малкото вълче е вълчица, по този начин ние спасяваме много животни. Много животни спасяваме. И сърнички, и малки еленчета, и зайци, и малки прасенца. Ако трябва да обобща, още един път ще ви кажа, един добър, прекрасен ловен излет, вижте природата наоколо, борове, синьо небе, слънце, задружна дружинка. На човек не му трябва кой знае колко много, за да излезе природата и да я почини с добри приятели. Затова казвам, че откриването на сезона е успешно. Вие гледате на Слука. Предаването за дивеча, рибата и истинските истории. Ете, това е вълк. Това не е вълк. Това е вълк. Според мен това съвсем не е вълк. Сега, това е вълк. Това не е вълк. Според мен това е крава. Около 2-3 годишна, при това е червена и се казва Цецка, защото е моя и вчера тук е пасух. Абе, ти убивал ли си вълк? Убивал съм. И как си убивал вълк? Убивал съм вълк. На половина. И как на половина, бе? Или ще убиеш вълк, или не има да убиеш вълк? Ами така. Бях в гората, студ, зима, сняг, вървя и по едно време гледам насреща ми вълк. Сериозно? Да. Клечи и ма гледа. И аз го гледам, и той ма гледа, и по време аз се сещам, че съм с пушка. А той? Той беше без пушка. И като му пуснах едно бранеке на място, отивам при него, гледам, убил съм го. Вълка съм го убил, само че преди това той се бил хванал в капана на братчета Гошо. Затова ти казвам, че съм убивал, ама наполовина, иначе съм чувал, че вълк се убива лесно. Ето така. На 20 метра от местото имаше една изядена овца. Гръбнак и череп от овцата. И след като кучета подгонеха, се появи без никакъв шум. Около 30 метра го стрелях от 30 метра с 12-0. Е такъв манечък вълк се убива само с много добра пушка. Защото те са, манечките са много хитри. Да? Прав си, пушките се делят на два вида. Добри и лоши. А добрите пушки от своя страна се делят на два подвида. Пушките на Дончо Цончев, да? И пушките на Бойко Терзия. Да. Кои са те? Ти ловец ли си, бе? Ало, ей! Все едно си цигулар и да не знаеш кой е бах. Коя? Не коя. Мъж е бах. Бах е мъж. Бах е композитор, бе. Льоль. Не разбирам нещо. Съответното оръжие иска съответната грижа. Така, значи тази пушка не е тайна, тя ми е подарък, няма какво да го крия. Едно малко произведение на изкуството, белгийско производство. Не мога да кажа точната година на производството, може би това не е най-важното, но е някъде на около 70-80 години. В този ред на мисли
това е калибъра, който имам претенциите в България да съм го въвел аз. Така, ето как работи едно оръжие на толкова години. Това е един техен патент за закачане на ремъка, който после французите го приеха. Ето го, ремъка вече е закачен, той е на рулетка. Много красиво оръжие, много елегантно оръжие. Могат да се видят цевите. Добре, много лъскаво стана с тая твоята пушка. Ама тя не е лъскава. Наистина, не е лъскаво става предаването. А, не, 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 аз не искам лъскавите неща, аз не ги глед обичам лъскавите. Да, тази е много хубава. Да балансирам. Да. Да, ти каза вече. И 27. Да, много популярна. Моя... Съветска. И добре да е съветска. Има разлика. Моя беден народ стреля с такива пушки и като му показваме такива, такава бижутерия, не винаги му е добре. Даже като го откривахме, тая риза е много скъпа и вика, абе, бай, Дончо, много ти е скъпа ризата. Хайде да му покажем нещо. Тук е кърпена. Има нитове. Тук е кърпена и полуложата. Виждат се и тия двечките. Ще използвам случая да ви кажа, че е на много години. То и аз не съм на малко. Но и тя върши работа. Моите цеви не светят, няма да ги покажа, защото... Не си ги почистил. Те затова не светят. Един от моите учители, те са няколко знаменити, известни личности. Абе, той ми е повече учител като писател. Аз много не се давам на тема лов. Става дума за и класика Петров, и Вайло Петров, автора на Хайка за лоц. Той наистина ловец преди мене. И Вайло, като не си чисти пушката, аз съм малко маняк като тебе, на оръжие, на молеви, на нещата, в които си вадя хляба или си правя спорта, удоволствието. Направо съм перфекционист. И викам, що не чистиш, бе? Класик, той вика, тя ще има живее тая железария, бе. Тебе, случвало ли ти се да удариш с един куршум два зайка? Случвало ми се, разбира се. Аз като стрелям, не повтарям. Обаче съм чувал, че има луджи, които застрелят с два куршума и с 202 куршума, а нищо не ударят. Е така, с фатбарската. година, 1938, повтарям, защото винаги звучи невероятно. Аз съм на 5, брат ми на 10. Сиваме пушката на дядо ни и той ме води в един сняг на лов. Аз съм с едно кожухче, снега ми до раменете. Вземам Кемал и Грас, двете кучета на дядо ми. Кемал кръвясал, той беше сарнар, Войчо ми плащаше овцете. Ужасно, ужасно живот. Мъкна го, той ме погледна и вижда, че не сериозна работа и ме остави. Кемал по-благороден, дойде с мене, като магарята ги води. И брат ми вика, изкарай тук един заек. И аз мисля, че зайците, той ги знае къде живеят, с една пръчка в едно дере, мушках, ама колко на 5 години детенци. Той вика, нищо не разбираш, на рога ма здраво, отиде, изкара един заек. Но беше облегнал пушката. Зе, заека прескочи дерето така, той гръбна и старава го. Не ме би, обаче така ма наскърби за цял живот и ако някой ме смята за добър ловец, да знае, че тогава съм почнал. Това е моята история на ловец. Исках да му върна това на брат ми и на всички, които ме разкърбяват и казват, че не ме бива. Това е твоята история. Нищо не е. Аз имам една позната от Бургас, такава риба, фанър. Каква риба? Голема. Ама голема ти казвам. Ама много голема. Казва се Абдул Исмаил Азис ибн Мехмед Махмуд Ахмед Ил Халил. И е ковецки бизнесмен. Ева. Чакай. Какво? Клонал? Клонал е. Чакай. Изпусна го. Тебе, къде ти е перото? Река Въча е известна още като Кричимска река. Тя извира в западните Родопи под връх Крайнчал. Събира водите си от притоци като Муглинска, Широколъшка и Девинска реки, като прорязва Средни Родопи по пътя си към Марица. Тази част на Родопа планина е уникална със системата си от планински ридове и дълбоки речни долини. Диви и особено грандиозни са ждралата изсечени в скалите, каньоните по горното течение на река Въча, многобройните карстови форми и пещери.
Река Въча е една от най-красивите пастърлови реки в България. Тя е привлекателен терен за запалените по този вид риболов въдичари. В нейните води, освен балканска пастърва, могат да бъдат уловени американска, дъгова пастърва и черна мряна. Добри резултати се постигат както на изкуствена муха или спининг, така и на обикновен дъждовен черви. Тръгнало е, ще закачиш. Тук ли е кугичката? Това какво е, бе? Домат ли, бе? Това домат, бе, домат. Това е специално, това е хайвер. Прилича малко на домата, ма не е домат. И тая риба тук, като не е виждала това хайвер, как очакваш да го яде? Не беше, не, бе, те рибите обичат хайвера. Щото ти го обичаш и тя го обича. Това е хайвер от есетрова риба. Тя е само за пастърва. Тук, извинявай, няма пастърва. Абе, може ли? Не има пастърва. Ти ще ми кажеш кой има. Тук, бърче, да знаеш какви пастърва е ловил. По поречието на река Въча, в участъка между град Девен и село Михалково на 28 и 29 септември се проведе 10-то световно първенство по улов на пастърва с естествена стръв. Тук условията за риболов са прекрасни. Дни преди края на риболовния сезон се събраха най-запалените по улова на пастърва въдичари. Те станаха свидетели на състезанието, в което взеха участие 7 национални отбора. В регламента на това състезание риболовците, състезателите се местят. Не са като при другите състезания, къде са стационарни и там продължение на 3 часа ловят риба. И при местенето могат да си пречат. Смисъл такъв, че е позволено до някаква степен да пречат на другите състезатели. Тъй като, примерно, в първия ден ние бяхме на точка и половина след швейцарците и на една точка пред французите. А те си имаха сравнително голям щаб от хора, нали, които да съветват кой какво да прави. И във втория ден направиха всичко възможно, дори с помощта на италианците, които бяха вече съвсем първи, да можем и ние да не влезем в тройката. Отборно и индивидуално златото грабнаха италианците. Втори станаха французите, а трети – швейцарците. Въпреки липсата на нужната за този вид състезания екипировка, специални въдици и такъми, българският национален отбор зае четвърто място. Най-добре представилият се участник от наша страна е Йордан Величков от град Девин. Той е пети в индивидуалното класиране, изпреварен само от французин и трима италианци. Макар че използва къс ефтин телескоп, добрата му тактика позволи да постигне този резултат. Другите три отбора на Словения, Хърватска и Унгария си разпределиха останалите места в класирането. Състезателите използваха метода на подаване и ловяха на ларва на восъчен молец и земен червей на скоро пуснатата развъдникова пастърва. Чрез италианците ние трябваше да получим стръв за нашия отбор. Италианците в момента нямат в тях такъв черви и бяха се разбрали унгарците да доставят за тях и за нас. И в последния момент се оказа обаче, че за нас няма. И ние получихме за първи ден имахме много малко стръв. В обща линия за около 60-70% от самото състезание. Това не е може би най-фаталното, тъй като пък французите ловяха предимно на торен черви. Какво е усещането на победителя след края на такова състезание? В този момент мога да кажа само, състезанието приключи. Щастлив съм. Тогава как намирате реката, рибата, България? Великолепна река, чудесен улов. Намирам България много красива. Това ли е рекорда ви в улова на пастърва? Не, преди 2 месеца на състезание в Италия поставих собствения си рекорд – 92 риби. Ще ни покажете ли стръвта, която използвахте? Това ли предпочитат пастървите? Да, това е добра стръв за условията тук и за този вид риболов. Какво е особеното във въдицата, с която спечелихте? Въдицата е регулируема дължина, но не е много скъпа. А на колко години сте? И с какво се занимавате, освен риболова? На 26 години и риболова е моето хобби. Работя в индустрията. Аз съм Коломбо Масимилиано. Вие гледате на Струк. Вие гледате на Слука. Предаването за дивеча, рибата и истинските истории. Абе, не ми излиза тази история там с този вълк, дето ми разправя. Кой вълк? Как кой вълк? Нали това, дето се фанала в капана, на брачет ти Гошо, па ти си го отстреляла. Да отстрелям брачета да Гошо, Боже го пази. Е, ти май ще напи. Нали ми разправи за този вълка,
дето са фанал в капана на брачето и Гошо, па ти си го отстрелял. Как си разделихте трофея? Това те питам. Кой трофей, бе? Абе, за вълка, дето са фанал в капана, па ти да, си го... Да, бе. Не се сещам. Виж сега. Те по принцип, трофеите са много тънка работа. Много тънка работа са трофеите. За трофеите трябва да попитаме доцент Нинов. Известно е, че ловецът и въобще човекът събира ловни трофеи, откакто ловува, а той ловува, може би, откакто съществува. Така че в целият този исторически дълъг период той е формирал различно отношение и виждане към трофея. Но и днес ловецът съхранява в себе си чувството, че трофеят е един спомен за едно изживяване при срещата с дивеча в природата. Ако ние можем да ползваме данните на трофеите, ние можем да сравним състоянието на дивеча по онова време, в началото на века, със състоянието на дивеча днес. Да направим изводи за това състояние, да набележим мерки, съответно, включително и за защита, включително за неговото подобряване. Никой не работи никъде чрез стимулиране, чрез специализирано хранене, да получи така изключителни трофеи. Дивеч се отглежда фермено, дивеч се развъжда в оградени територии. Изискванията са за тези трофеи, които са добити в оградени територии, се слага специална отметка в каталога, за да може след десетилетия, след столетия, когато се ползват базата данни на определени каталози за даден вид, да стане ясно, че това не е животно, което е живяло на свобода при естествени условия. Първото условие е несъмнено, че дивечът трябва да е отстрелян, т.е. ловният трофей трябва да е доказателство, че животното е отстреляно. Второто, най-важното изискване е ловният трофей трябва да има изяснен произход, да се знае кой, къде и кога го е добил. На трето място, ловният трофей трябва да е добит от животно, живяло на свобода при естествени условия. България е сила и е първа и в ловно-стопанско отношение. И тук не става дума само за трофей. Защото ако трофеят е един реален израз, една фактология, един факт за оценка на състояние на дивечови запаси, на качество на популация, то четирите световни рекорда, които имаме на трофея от благороден елен и в момента най-големият елен, световният рекорд, както се казва, е наш. В първата десетка на благородният елен ние имаме 4 трофея, следвани Унгария също с 4 трофея. На втората страна с най-силна популация на благородния терен в ареала. Значи ние в момента имаме претенциите, че стопанисваме, че сме отгледали, че сме създали най-силната популация на благородния терен в нейният ареал. Защото благородният терен миналият век в края на 20-30-те години е почти на изчезване в България. Останали са само няколко стотин животни. Значи това е един принос на стопанина на дивеча в страната, на страната като цяло. И това е основание за гордост. Значи ето колко много неща като информация носи трофея. Световен рекорд на дива свиня, най-силната популация, неоспоримо на глиган, на дива свиня, също е наш. Имаме твърде силни трофеи, които също се нареждат в първата десятка, в първата стотица. Значи експертите в Европа, колегите, специалистите по оценка на ловни трофеи, с които аз се работя, обсъждаме тези въпроси и много са нещата в ловно-стопанско отношение, с които може да се гордеем. Това е принос и на държавата, разбира се, не само на ловеца, не само на стопанина, не само на лесовъда, но и на държавата като цяло. Това беше за сега, приятели и колеги. Каквото можахме, отстреляхме. Каквото можахме, ловихме. Каквото не можахме, пропуснахме. Да, затова наслука до следващия път. А следващия път ще видите... Какво ще видите? Ще видите това! На 26 октомври в предаването на Слука очаквайте всичко за българската нископланинска дива коза. Моята истинска история или как дивичовъда Алеша хвана глухар с голи ръце. На гостя на дивичовъдна станция Извор, град Девин, кой притежава най-скъпата колекция риболовни макари, първи стъпки в ловенето с изкуствен муха, срокови и такси за лов и риболов, любопитни факти от дружества и дружинки. Всичко това в предаването на Слука след две седмици.
си ходим, че вкъщи ма чака една пастърничка. Да, да, моята сърничка ще ми прегриза гърлото. Айде, чао, до следващия път. Ей. И на слука. Ей. На слука. Абе, да ми е някъде да купя един шаран или какво? Не, не. По-добре да бяхме набрали гъби, но никъде не видях гъби. Тя не е гъби. Значи купуваш и карамфил, до три пъти минава номера, след това почва леко се изневя. Тогава, тогава минаваш веднага на роза. Роза. Малко е по-скъпичко, обаче няма как. Скъпо-скъпо, ама те моите излети почнаха съмнително да изглеждат. Следващия път ще удариме. Следващия път няма как да не ударим. Следващия път ще удариме. Поне един заек ще ударим. Първата сърничката, айде чао-чао!